Започваме. Добър вечер, приятели. Аз съм Габриел Димитров от Българско рационално общество. С мен са доктор Стефан Митев и Джалал Момов, нашия програмист. Това е нашия първи стрим и сме много развълнувани. В този стрим ще говорим за наука, за псевдонаука, за актуални теми от седмицата и както и ще обсъждаме и ваши въпроси, ако имате такива. Така че не се притеснявайте да ни задавате въпроси, коментари. Ние ще следим чата директно в лайвстрима. Здравейте от мен, аз съм доктор Стефан Митев, асистент по гастроентерология и днес ще обсъдя интересни теми от седмицата, актуални въпроси, които видяхме като реакция на наши статии и публикации в страницата. Аз съм Джалал Молов и като цяло криптовалутите са ми хоби, така че много бих се радвал, ако намеря някой, който се интересува от тях. Ще се говорим първо за криптовалути, изглежда. Първо нека да обясним как ще протече видеоподкаста. Той ще представлява предимно разговор между нас по актуални теми. Ще заложим на анализа и на нашето мнение по наболели и актуални въпроси. Аз също бих искал да каним различни хора, особено такива хора, които са любители на конспирацията и да им задаваме странни въпроси, които може би ще са интересни и на вас. Виждам, тоест, че вече такъв... имаме първите въпроси и коментари. Такъв сблъсък е доста интересен, предполагам, за всички. Имаме такива хора, които редовно ни пишат. Желаеш ли да спорят с нас, да коментират с нас? Така че отворени сме за всякакви предложения. Знаем, че Тони ни гледа. Поздравяваме те. Антонио Тотев, ако не знаете кой е, той е вече наш фен. Така че може би трябва да пристъпим към първата част и смятам, че можем да започнем с темата за аспартама. Това е една статия, която публикувахме в страницата и я разпространихме в различни групи, най-вече медицински и такива свързани с потребители и, директно да кажем, конспиративно мислещи хора. Съответно, статията беше медицински анализ на научните данни за безопасността на аспартама и за данните дали от аспартам се повишава телесното тегло или не. Първо, какво е аспартама? Това е изкуствен подсладител, който е 200 пъти по-сладък от захарта и се среща в различни видове продукти и най-вече напитки. Аз в... Който пие кола, знае за какво става това въпрос. Не беше скрита реклама или не беше платена реклама, но... Е, колата си е кола, смисъл. Не казваме какъв ви, да. Пепси също произвежда така, че колата, има някои напитки, които се водят с 0 калории. Аз си признавам, че съм фен на тях, така че често употребявам в големи количества напитки с аспартам и много хора около мен ме атакуват и недоволстват, че пия химия, както те казват. Много хора, вероятно и на вас са ви го казвали това, но наистина опасен ли е аспартама? В статията цитирам проучвания за безопасност, които казват, че аспартама е на пазара вече от поне 30 години и е одобрен както в Европейския съюз, така и в САЩ. Регулаторните агенции дават допустими дневни нива, които ако се спазват, съответно не се наблюдават странични ефекти, не се наблюдава повишен риск от ракови заболявания, от сърдечно-съдови инциденти, от преждевременно раждане. Една от статиите казва, че аспартамът не е свързан с повишен риск от рак в нито една тъкан. Така че от тази гледна точка може да сте спокойни. Така завърших и първата част, че данните показват, че аспартамът не повишава риска от сериозни заболявания, когато е прият в допустимите дози. А какви са допустимите дози? Според американско проучване, трябва да консумирате поне 4 литра безалкохолна напитка с максималното разрешено съдържание на аспартам, за да достигнете допустимата дневна доза на аспартам, което е доста трудно, както виждате. Не всеки пие 4 литра. А колко е токсичната доза аспартам? Токсичната доза, дори да консумирате 4 литра аспартам дневно, тази доза ще е само 1% от дозата, която не води до токсични ефекти при проучвания с животни, точно, които са дългосрочни, така че може да сте спокойни от тази гледна точка. Също така статията анализира и друг важен въпрос. Качва ли се телесното тегло, надебелява ли се, ако взимате аспартам? На пръв поглед това е риторичен въпрос, защото аспартама не съдържа калории, но никога нещата в медицината не са толкова лесни, защото
всяко твърдение трябва да бъде подплатено с медицински доказателства и напълно възможни механизми са така наречената компенсация, т.е. човек, когато приема напитки с нула калории, да се почувства доволен от себе си и да взима калории от друг произход, т.е. да яде сладки неща или нещо подобно, да се възнагради за доброто си поведение с калории от друг източник или дори да се промени по някакъв начин апетита му. Така че факта, че аспартам е с нула калории, не означава автоматично, че той е полезен за сваляне на килограми. Но правени са такива проучвания, които показват, че аспартамът води до редукция на телесното тегло или поне до по-малко наддаване в сравнение с напитки, които съдържат захар, което не е изненадващо, но винаги е важно да бъде потвърдено с научни данни. Да, тук идва въпросът в сравнение с други подсладители, как стоят нещата, защото при храни, примерно, се използва повече стевия, да речем. Или... Не съм цитирал проучвания в статията за директно сравнение с аспартам. Най-вероятно това ще стане в следваща статия. Основният интерес на хората, а както и на мен, беше за аспартам. Аз директно казвам, че не консумирам стевия. Смятам, че има прекалено много голям хайп относно това, но е тема, която... И няма данни също, доколкото знам. Ами достатъчно. Не попаднах на такива данни и затова ограничих статията до аспартам. Така че дори да. След излизането на статията много хора ми се обадиха и ми казаха лично, че са благодарни за нея, тъй като и те са били в моята позиция и са били, да кажем, атакувани, нападани от други хора, че едва ли не си вредят, пиейки тези безалкохолни напитки. Може би трябва да кажеш на хората дали е достатъчно добре изследван аспартама при хора, не при животни. Дали има абсолютно достатъчно. Абсолютно, тези цитираните проучвания, повечето от тях са с хора и те са рандомизирани. Да, да. Съответно, те са от най-високо качество, така да го кажем. И ако консумирате количества в допустимата дневна доза, няма да имате проблеми. Защо го казвам в допустимата дневна доза? Защото всяко нещо, което го консумирате в прекалено големи количества, може да бъде опасно за вас. Това важи за абсолютно всичко. Дозата прави отровата, дори за водата, за готварската сол, така че... Да. След това, естествено, получих и доста критики от непознати за мен хора, които казаха, разбира се, че съм платен, че работя за големи корпорации. Big Pharma. Big Pharma Shield и така нататък и така нататък. Да, това е ясно. Не знам кой би платил да защитавам точно аспартама, но има хора, които ще... Хранителната индустрия или... Бигфуд. Кока-кола или Пепси, да направим реклама. Да, съжалявам. Да пускаме сметката. Ако искате скрита реклама, може да се обърнете към мен, но за съжаление... Нямаме, за съжаление... Без пари няма да стане, само това ще ви кажа. Мъчи ни без пари, че... Трябват ни пари. Така че положението е... крайно критично за нас, ние трябва да правим статии, за да борим, за да борим псевдонауката. Така че, да, завършвам с изречението, че може спокойно да консумирате безалкохолни напитки, които съдържат 0 калории, като по този начин нямате повишен риск от сериозни заболявания, нямате повишен риск от повишаване на телесното тегло. И бъдете спокойни, не вярвайте на хората, които винаги виждат конспирации в абсолютно всичко. Научните данни на този етап са категорични. И така, за какво да се говорим сега? Може би за криптовалути. Така че там има също... Ако се интересува от криптовалути... Това пак е скрита реклама? Не е скрита реклама, защото няма да шилваме. Надявам се да пъпнете биткоина, като ви говоря за това, че става милионер. Не, просто... Кажи, какво се случва с последните, последните месеци биткоин доста стабилно пада и хората, които имат биткоин, включително. Мога да ви кажа, че ние с Джеки сме инвестирали в биткоин, но... И аз съм инвестирал. И Стефан също, да. Но си извадихме парите на време и в момента очакваме, очакваме следващия момент на пазара, когато ще има булрън. И да ни плащат в биткоин, защото няма да ни проследят после. Да, може и в биткоин да ни плащат по-нататък. В крипто пазара има доста измами, които може би трябва да се споменат. Джеки, ти са експерт. Доста измами. Нашият личен хакер Джавал Молов ще ни разкаже за тях. Напоследък с Nano Rybox в някаква борса са откранали 170 милиона долара.
А, който не знае, само да спомена, че който не знае какво е Nano и Ray или Raybox, не знам как е точно. Това са, да, това са altcoins, така наречените. Алтернативни, да, на биткоин. Алтернативни, като нашата любима алтернативна медицина. Алтернативните валути са хубави, алтернативната медицина не е толкова, нали? Съгласни сме за това. Аз не мисля, че са толкова хубави, защото са много волатилни. Което така е хубаво. Че, ами хубаво е, можеш да изкараш пари, но... Ама ти не иска ликвидност като цял смисъл. Може да вкараш но и да изкараш. Но са много опасни, да. Вкарваш и не знаеш какво ще се случи от там нататък. Друг измама, смятам, че също се случи наскоро за, за криптовалутите. Нямаше ли още една подобна измама? Или беше само Raybox? Ама какво, я разкажи какво се случи точно с Raybox, защото аз не ги следя вече. Става въпрос за някаква борса, в която е имало много, много големи бройки и изведнъж просто са изчезнали. И в момента са водят някакви дела и се опитат да ги върнат. Тоест, естествено, че 170 милиона те, ако се опитат да ги продадат всичките наведнъж, ще сринат пазара и въобще няма да могат да ги продадат всичките. И затова едва ли ще го направят и не се знае. Да. Другия хак е с Ethereum Classic, защото той е proof of stake. Ethereum е втората алтернативна, да, altcoin. Най-известна което... след биткоин, да. Да, но става въпрос за Ethereum Classic, който е fork. Може ли да обясниш на хората какво е fork, защото аз не мога. Това е, като копие на... Да, fork е като копие с някакви други подобрения, които оригиналната валута вече не ги поддържа. Но общо взето се прави отново, за да се изкарат някакви пари и хората, които имат, например, имат Ethereum, получават Ethereum Classic, което означава, че тая валута се играе на борсата и евентуално можеш да изкараш някой друг лев от това, ама като цяло не е добре да се захваща с криптовалути, особено в... Ако не разбирате, не се захващайте, има много скамове... В момента особено е доста назад. Да, по-вероятно да се загубите парите като цяло. В момента че... пазара е bearish, нали така? Да. Чакаме bull run. Аз от тук не виждам нито един коментар, аз но няма значение. Аз виждам коментар на Светослав Димитров, който ни пита какъв микрофон и камера използвате. Професионални... Да, микрофона е Bull Yeti. Това пак не е реклама или поне не е планирана реклама? Не е планирана реклама, просто няма как да не ги или може би Светослав Димитров е платен, който... Може и да е платен, може и да е платен, всичко да е една конспирация и всичко да е скриптед. Може. Да. А камерата е Logitech. Камерата Logitech C922. Точно така, надяваме се да ви чувате добре и картината да е с добро качество. Ако имате някакви забележки, може да ни кажете. Да, абсолютно. Така че има вече и първите... отрицателни коментари, което се очакваше естествено, ние не сме си помислили и друго. Може би трябва да обърнем внимание на една актуална тема, а именно грипния вирус и ваксините за него. Еми, грипния вирус, значи вчера по новините стана ясно, че сме пред епидемия отново, като стана ясно също, че само 2% от хората в България са вакцинирани, което е много, много, много нисък процент. Въпреки нашата кампания и опит да информираме хората, че трябва да се вакцинират. Наживо сме. Надяваме се да ни чувате след този технически проблем, който изникна. Не знаем дали е случайност или не. Ами не е случайност, на илюминатите е нещо. Моля да ни пишете в коментарите дали ни чувате, за да продължим. Спряхме го нарочно, защото да се привлека като цяло. Да, магически Джеки си е сложил свичър. Еми, стана хладно, ние тук сме изключили всички печки. Мръзнем, нямаме... Тестате ваксините. Не, просто... Сега, моля, пишете в коментарите да, дали ни чувате. Да, моля ви, пишете, ако ни чувате. Дали всичко е наред. Просто, не знам, толкова много време го тествахме и накрая точно на живия... Точно когато щяхме да говорим с ваксините и... Давай. Казваш ваксина и стрима с препост. Да, руски тролове ни преследват. Така, отново все още никой не е писал. Чувате ли ни? Виждате ли ни? Очакваме коментарите ви. Еми да, може би да, ще трябва да изчакаме. Сега някой вече ни написа, че се чува звука, така че бяхме започнали да говорим за грипната епидемия, която се заформя в България. Да, т.е. те все още няма грипна епидемия, но се заформя и в много болници в страната вече е
Болниците са пълни и няма места за нови пациенти, което е доста сериозно. Като 2% само от популацията на България е имунизирана, което е обидно, обидно малък процент. Така че всъщност те доста хора се оплакаха, че в аптеките няма ваксини, което не знам дали е някакъв фактор. Поне двама човека от Бургас ни писаха, че нямат ваксини там. Затова сме сигурни, че са се опитали да намерят поне част от нашите читатели и съответно не са успяли да го направят. Но да, става въпрос, че другото нещо, което ме направи много лошо впечатление, е новината в BTV новините, които бяха споделили новината си в Фейсбук и там имаш интересни коментари, след малко ще ги прочетем в рамките на рубриката Глупост на седмицата, но това ще бъде към края. Да. Междувременно Искрен ни пита, тя грипната не е ли от масоните? Как ще отговорим на този въпрос? Ами, масоните са тайно общество, но ние сме по-тайно общество. Ние сме още по-тайни от масоните. Да. Иначе, съвсем сериозно, грипната ваксина е най-доброто нещо, с което разполагаме да се предпазим от грипа. Абсолютно да. И въпреки, че проучванията показват, че ефективността е от около 30 до 70%, дори при възрастния от 24 до 65%, нещо от този сорт. Просто самото вакциниране, повишаването на имунизацията като цяло в страната би могло да доведе до много, много висок спад на случаите на грип. И на тежките форми. И особено на тежките форми, защото когато човек е вакциниран, той прекарва, вероятно, има много по-голяма вероятност да прекара грипа много по-леко, отколкото невакциниран човек. Имайте предвид, че грипа е много, така да се каже, много заразен. Много заразен. И може да протича с тежки осложнения. Дори съвсем наскоро четох, че в Америка една антиваксърка е починала от грип, която постоянно е говорила преди срещу ваксините. Да. Това беше отразено последната седмица по американските медии. Още нещо, което можем да кажем от миналата година специално, понеже какво пишат хората, не мога да видя от тук. Стас Гълбов каза, че родителите ми ходиха до Гърция за ваксини, т.е. не е имало, не са успели да намерят. Доста хора ни казват това и за съжаление явно в България има проблем с снабдяването на ваксини. Не знам, още тогава, като направихме тази кампания, нали, и доста публикации в нашата страница за да се вакцинират хората, те още тогава ни казаха, че просто няма ваксини в България, което е абсурдно. И също така грипа е най-опасен, да кажем, за деца и за възрастни хора, които имат придружаващи заболявания. 65 години особено. Хората са много, много опасни. Нали, 90% от смъртните случаи са на хора над 65 годишна възраст. Ако вие сте млад, здрав човек и смятате, че грипа не е опасност за вас, това първо не е така. И второ, вакцинирайки се, вие предпазвате включително и вашите близки, които може да са ваши деца или ваши родители, които съответно са изложени на по-сериозен риск. И друго нещо, което може би трябва да кажем, е, че вече ще бъде късно да се вакцинирате, защото са необходими около 2 седмици за изграждане на имунитет. Тоест, за това ние писахме преди около месец, че винаги, кога е момента да се вакцинират. Могат да се вакцинират хората, но най-добър период е точно преди сезона на грипа. Така че тъй в момента сме вече време, в сезона, да, както се вижда. Изисква се време да се изгради този имунитет, а вече грипа е дошъл в България. Така че положението с вакцинациите веднага се отрази върху заболеваемостта и приемат в болници. Ами да. Общо взето, то си пролича, когато не сме вакцинирани. Ето още един коментар от Димитър Василев, който казва, астрологията също е голям проблем. Абсолютно сме съгласни с това. Без съмнение. Харесайте страницата на гадателката Бими. Тя е много добра, разбира от прогнози. Тя е най-точният астролог и най-точният гадател. Топ гадателя на България. Вече почти 45 000 човека са фенове на гадателката Бими. Направете го още сега. Пишете и зодия. Тя ще ви отговори какво ще се случи
през 2019 с вашето бъдеще. Точно така. Да. А също така ви препоръчваме да се вслушате в думите на топ астролога Гал Сасон. Имахме публикация за това от предаването беше, преди обед по BTV. Световно известен астролог, мисля, че от Израел, който каза, че хората от зодия Близнаци ще имат блокаж в сексуалната сфера през 2019 година. Така че, Близнаци, внимавайте. Близнаци, съжалявам. Съжаляваме, но виновен е Гал Сасон и неговата прогноза. Някакъв пиш пита дали съм напушен. Не, гарантирам, че Джеки не е напушен, аз съм лекар, така че мога да гарантирам за това. Просто не е напушен, просто е леко еуфоричен. Все пак това е наш първи подкаст и сме малко развълнувани. И се радваме на ваше интерес. Ето, имаме коментар от Кирил Марков, който каза: споделям личен опит преди година. Преди години, когато работех в България, имаше работодатели, които за тяхна сметка предлагаха да се вакцинираме против грип. За служителите става въпрос. За съжаление, компанията с приблизително 1000 човека, персонал само около 50, изявиха желание, което е жалко. Това е около 5% желаещи да се вакцинират. Ами, между другото, за противогрипните ваксини има доста дезинформация, така да се каже. Всъщност те са много, много безопасни. И ако говорим за тежки осложнения от противогрипни ваксини, това са много, много редки случаи, като например можем да говорим за синдрома на Гилен-Баре. Абсолютно. Да, но там случаите са примерно 1 на 1 000 000, да речем. Много редки осложнения, много Докато, редки. Докато ако карате грип, рискът от Гилен-Баре е много по-висок. За тези, които не знаят, Гилен-Баре е неврологично заболяване, така че и то протичещо да тежко и което може да доведе до спиране на дишането. Че е опасно, но просто рисковете трябва да се преценят, но въпросът е, че един случай на 1 000 000 спрямо, ако прекарате грипа, който е много заразен и е твърде вероятно да го прекарате, риска е доста... Риска от грипа е по-висок, отколкото от ваксината, да, която ще си направите. Междувременно разбирам, че нашия видеоподкаст помага и за друго нещо. Гът Солов казва, че му помагаме на перисталтиката. Супер, ето още нещо, за което сме полезни. Ето за това трябваше да се оставим пуканките тук. Тук имаме пуканки, но преценихме да не ги показваме, защото правим вече прекалено много реклама. Твърде много. Така, Александър Иванов казва: по-добра превентивна мярка срещу грипни епидемии от агорафобията няма. Така че стойте си вкъщи. Не смятаме, че това е сериозно решение, но поздравяваме за креативността. Аз съм съгласен с Александър Иванов, защото точно затварянето в къщи, не агорафобията, просто затварянето в къщи, ако всеки успее да го направи през този сезон, през който се боледува, наистина ще има много добър резултат, но това няма как да се случи, защото хората пътуват. Най-вече антиваксерите, ако имат агорафобия. И между другото, точно по този начин се предвижда кой ще, какъв ще е вида на вируса, щама на вируса, така че примерно от южното полукълбо, каквото е прекарано там, ваксините се правят точно по тая преценка. И така че не, хората не знаят какви ще са предварителните болести, защото са ги измислили, а просто защото прогнозират тази какво ще е тази година. Тоест ефективността на ваксината се влияе от точността на прогнозирането преди това за конкретния сезон. Да, абсолютно. Като можем да кажем, че миналата година противогрипната ваксина е била ефективна около 36%, доколкото прочетох. Спас Гълбов казва: по-лошо ли е от аутизъм? Една наша любима тема за ваксините и аутизма. Не смятам, че в момента е... имаме достатъчно време да влезем в нея, но многократно сме говорили. Между другото, обвиненията на Андрю Уейкфилд стават по повод на ваксината за морбили, не за ваксината за грип, така че те естествено са безпочвени. Има и за други ваксини. Има но и специално на Уейкфилд е за ваксината. За пертусис ваксината. Така че има се достатъчно. Винаги намират антиваксерите и тия движения, винаги намират оправдание да
да защитат, да изкарат, така се каже, лоши ваксините и да не се ваксинират. И Алекс Куминис ни казва поздрави от Гърция, поздрави и ние пращаме към Гърция. Поздрави от нас. Нора Даскалова казва, браво на вас, има нужда от положителна информация по темата. За съжаление, здравната култура е ниска и има нужда от обогатяване на знанията и от вслушване в съветите на лекарите. Така, задължително се консултирайте с вашия лекар за каквато идея интервенция. Това ми напомня, че друга статия, която публикувахме през изминалата седмица, е за безопасността на пробиотиците, може и нея да я прочетете. Заключението от нея съвсем набързо е, че голяма част от рандомизираните проучвания с пробиотици, които се сравняват спрямо плацебо, т.е. около 98% от проучванията, почти всички, не съдържат една или повече от важните данни показатели за безопасността на приема на пробиотици, което създава несигурност или по-скоро заблуда в обществото, че пробиотиците са напълно безопасни, което не е така. В България по-голямата част от пробиотиците са регистрирани като хранителни добавки, което от една страна означава, че достъпът до тях е много по-лесен, без рецепта става въпрос. От друга страна обаче означава, че и контрола от регулаторните агенции е много по-слаб. Съответно, хората взимат пробиотици, дори сами си го решават да го направят без да се консултират с лекар. Но... Те по принцип в аптеката ти го препоръчат. Дори да, и в аптеката могат да го препоръчат, но истината е, че при хора с нарушена имуносистема, така наречената при имунокомпрометирани пациенти, има рискове, има такива клинични случаи на пробиотичен сепсис. Това означава, че бактерии, които са част от състава на пробиотиците, могат да постъпят в кръвта и това да протича тежко. Има такива клинични случаи, не са чести, но рискове от пробиотици да има, и този анализ всъщност показва, че не трябва да гледаме на тях с, как да кажа, с спокойствие, прекалено спокойствие. И затова ви препоръчвам винаги да се консултирате с вашия лекар преди да взимате каквото и да е хранителни добавки, пробиотици и естествено лекарства. Аз само да добавя, че нещо не се развали. Лайт баланса, което не прави малко по-жълти, за което ще ни извините. Рептили. Ние всъщност сме рептили, така че... Превръщаме се бавно и славно в рептили. Така че явно. Антонио Тотев беше прав. А всъщност къде е Антонио Тотев? Къде е Антони? Къде си? Не те виждаме. Кажете как ще се справите с псевдонауката в университета. В НСИ Медицински университет в момента се преподава акупунктура. Та дори има и докторанти по Боуен, което е пълен абсурд. Абсолютно сме съгласни с Георги Петлешков. Акупунктурата е едно театрално плацебо, което не помага за нищо. Което не се различава от най-обикновен масаж. Така се има каже. Едно добре известно проучване, в което се показва, че няма значение дали се използват игли или се използват имитация на игли, така наречената шама акупунктура, в която просто се имитира правене на нещо. То всъщност не беше ли, че в единия случай се забиват точно на мястото, където е точката за енергията, че в другия случай... Има и такова, но да, аз говорих за друго. Тоест, да, има най-различни. Има сравнения на точки, които са меридиани. Да, между другото, меридианите и енергията, че не съществуват, да си го кажем директно. Ясно, да. Просто, но става дума, че стандартна акупунктура не се различава по ефективност от така наречената шам акупунктура, в която се правят всички действия, но в крайна сметка иглите не се забиват в съответните точки, т.е. евентуалното подобрение е резултат изцяло на плацебо ефекта. Габриел има статия и клип по темата, препоръчвам ви да го гледате. Плацебо ефекта е много по-сложен. За плацебо ефекта, да. Много за... по-сложен, отколкото хората си мислят. Акупунктурата, по-скоро бих им препоръчал статията на Костадин Зашев. Много хубава. Може би най-подробната в българското интернет пространство. Абсолютно. Да. Също така да отбележим, че Антонио Тотев е фен на акупунктурата. За пореден път го споменаваме. Той е нашият най-голям фен. Еми, очевидно ни липсва този човек. Направете си подкаст в iTunes и Spotify, казва Иво Канчев, ще направим. Да, бе, правим го. Стига да... Значи, това е нашия първи подкаст, така че в момента, както се вижда, доста експериментираме, въпреки че преди това правихме много тестове в наша отделна група и пак имаше проблеми, както видяхте, така че... Това са рисковете на живото предаване. Виждате, че сме директно пред вас. Просто тук сме възможно най-сурови, виждате ни такива каквито сме.
може би в момента леко развълнуване, защото ние за първи напушени. Път и изглеждащи напушени. Но между време, едно хората им харесва, Гът Солов, на който му помагаме за перисталти, казва, възможно ли да сте евреи, които искате да ни вакцинирате депо или нещо такова. Аз не съм евреин, примерно, зад вас не съм сигурен. Ами аз не съм евреин, но ако искате, може. Може да ви намерим, ако искате. Но ние поне не сме. Израелски, не мога да разбера какво означава това, шпиони, израелски шпиони ли сме? Не сме израелски шпиони. Откъде знаеш? Аз може да съм. Еми, говори само за себе си. Пробиотици срещу естествено ферментирали храни мнение. Ами, за пробиотиците бих казал единствено, че има много малко случаи, в които приложението им е научно доказано с сериозни данни от рандомизирани проучвания. Това, например, е, да кажем, при палчит, което се получава след операция на дебелото черво при пациенти с язвен колит, както и при инфекция с Clostridium difficile, но хората ги взимат пробиотиците в много-много по-различни ситуации, много по-често, например при ерадикация на Helicobacter pylori или дори с абсолютно всеки антибиотик, който взимат, което пак трябва да има индивидуална преценка за рисковете и ползите от съответна интервенция и е доста индивидуално. Не искам да влизам в подробности сега, но нещата са по-сложни, отколкото на пръв поглед изглеждат. Така, имаме коментар. Айде на Левски, може би на мач на Левски, казват за Джеки. Никъде нямам какво. Той не беше ли отворил студио за акупунктура? Това става дума за нашия приятел Тони. Ами не знам, той ни е блокирал от поне няколко месеца и не иска да си говори с нас. Не, той има бизнес на много места, колкото да, разбрах. Той е да. Богат. Той е бизнесмен. Той е много богат. Няма да го рекламирам спокойно. На кой гръцки остров имаше? Не знам. И не знаем, но на някои от гръцките острови имаше студио. Не мога да се сети. Както и да е, няма значение. Ако е тук, нека да пише Антонио Тотев. Аз нямам нищо, никакви лоши настроения срещу него. За мен ще е много интересно да се срещнем в такава обстановка, примерно, в този подкаст, да речем. Георги Петлешков казва, проблемът е, че се опитват да наложат псевдонаука като академична наука, което е абсурд, абсолютно сме съгласни. В Медицински университет София има свободно избираем курс по хомеопатия, за който ние сме говорили. Призоваваме всички студенти да не го посещават, да го бойкотират, защото хомеопатията е какво? Псевдонаука. Разбира се. Да. Така че в хомеопатичните препарати няма нито една активна молекула, т.е. това е захар и вода, просто таблетка, празна таблетка. И в този случай може би трябва да споменем и кампаниите за благотворителност, които краудфандинг кампания. Краудфандинг в GoFundMe, доколкото разбрах, има над 200 благотворителни кампании, които са само за рак, хомеопатия. За рак и за лечение, за лечение с хомеопатия. И с други неща, но на рак с хомеопатия. Да. Това беше и много, хората дават пари, така че внимавайте интересно за какво дарявате пари. Ако искате да помогнете на болни хора, първо вижте за какво се събират пари, защото ако е за хомеопатия, по-добре дарете на някой, който наистина има нужда от това. Да, дарението е нож с две остриета за тежко болни хора, защото има много, много хора, които се обръщат към алтернативни лечения, които не само не им помагат, но и просто им взимат парите и чисто икономически е по-зле за всеки останал човек, не само за тях. И макар и да им дават надежда, просто не знам, не би трябвало да, не би трябвало такива неща да съществуват. Да. Какво мислите по въпроса? Просто е абсурдно да даваме пари за нещо, което е доказано, че не работи, или че нещо, което не е доказано по същия начин. Ако няма достатъчно доказателства за нещо, за някое лечение, не трябва да, за това и не трябва да се предлага. Здравноосигурителна каса не реимбурсира хомеопатия, естествено, защото няма данни за ефективност. Сега да поздравим доктор Емил Пешев, който работи в клиника по хирургия, който също ни праща. Поздрави. Поздрави. Благодаря му за подкрепата. Така, какво бихте казали за класическия шведски масаж при спортни травми, пита Давид Асенов. Какво е това, бих казал аз? Помагат ли за възстановяване от травми, например спортни
или да ги броим към акупунктурата, рейки и така нататък. Аз честно казвам не се чувствам компетентен да отговоря на този въпрос. Може би трябва да питаме Костадин Зашев, който също да, е него част от също, екипа. Също ще го викнем някой път и ще се говорим на тая тема специално, особено в частта за спорт. Той е най-компетентен от нас. Това важи и за въпроса на Георги Николов, да говорим за затластяване. Може би е най-добре, когато Костадин Зашев е тук. Той е фитнес инструктор, така че в негово присъствие. Наскоро бях на кафе, на което ми предложиха чай, в който има ензими, нуклеинови киселини, аминокиселини, различни витамини, тъй като чая е от ферментирали бактерии. Според вас, според нас, най-вероятно не е съдържал такова нещо този чай. Е, как чай ще съдържа? Как чай ще съдържа бактерии? Ако съдържа бактерии, то не знам. Чаята просто от ферментирали бактерии, интересно. Това може да е новият медиен бум. Чай от бактерии, от ферментирали бактерии. Не знам. Това не съм го срещал и често казвам, не мога да го повярвам. Ни предоставите линк, ние ще проучим въпроса. Да, а между другото, който не е влезнал в обратно в реалността нашата група, там редовно можете да споделяте публикации, които в, ние ще ги споделяме в страницата и ще ви споменаваме. Това не е редовният номер с хората, макар че имаме малко проблеми с тагването, не знам защо, но не можем да тагваме хора. Джеки, ако можеш да кажеш защо. Ще се опитаме да го оправим този въпрос. Ами, аз съм пробвал поне в коментари и в, и в описание не става. По някой път не става, по някой път става, не мога да намеря причина за това, но да, изпращайте ни вашите материали на лично съобщение в страницата или директно в групата, влезте в групата обратно. Може би мисля, че трябва да се харесва страницата по-скоро. Не, няма значение това. Няма значение. Може да си забранили от профилите да са забранили тагването, не знам. То това е при вас, идея, просто случва се. В някои страници работи, в други не. Кажете нещо за ползите от медицинската марихуана. Вие просто ни питахте за всички актуални теми в момента. Имаме търкания с някои активисти, които се борят за легализиране за на медицинска марихуана. Нали? Често рекреативната марихуана, честно казано, за мен е това е политически въпрос, по който не се намесвам. Да, това е политически въпрос. Ние говорим за медицинската марихуана. Всеки си има лично мнение, но чисто медицинската марихуана дали трябва да е легализирана, аз смятам, че има много по-добри терапии и болкоуспокояващи, които да помагат на хората. Поне това е моето мнение. И това показват и данните. Всъщност, CBD е веществото, което най-вече се изследва. И данните за него са много противоречиви, даже много скъдни, може да се каже. Science Based Medicine направиха анализ и казаха, че всъщност помага много по-малко, отколкото хората си мислят. Да, другото нещо е, че повечето изследвания, които са правени, са основно върху мишки и животни. Да, така, на този етап може да се каже, че данните и проучванията с медицинска марихуана или с активните вещества в нея са на твърде ранен етап. Ние не твърдим, че със сигурност не действа, но на този етап данните показват, че по-скоро има по-ниска ефективност, отколкото хората си мислят. И друго важно нещо е, че не са изследвани страничните ефекти достатъчно добре. Има данни за психоза, риско има психоза. Данни за психоза, да. Мисля, че има и за шизофрения. Е и за шизофрения то е същото, да. Не същото, да, но е един такъв тип. Психозата е епизод, така да се каже, на Иво Каншев казва, че не можем да тагваме, защото самите хора са забранили да ги тагват. Това най-вероятно е една от причините. Как става това? Здравко Тенев казва здравейте, здравей Здравко. Здравей. Нашия приятел Йовчо ни гледа от Будави. Поздрави за Йовчо. Поздрави. Така, предлагайте ни теми за статии, за клипове. Ще се опитаме да коментираме актуалните събития всяка седмица, най-вероятно в неделя, около 8:20 вечерта. Да. И ще се опитаме да го превърнем в една традиция, да стане... Аз също много искам да каним хора. Това ще е уникално. Просто по да научни каним, теми, естествено. По научни теми, лекари. Или по псевдонаучни теми. По псевдонаучни ако теми също. Имат смелостта да се справят срещу нас. Ако имат смелостта, аз съм
с широко отворени ръце към такива да, хора. Така че всеки е добре дошъл да обсъждаме противоречиви теми, противоречиви мнения, както се случва и в други нали, западни, така да се каже, като в Джо Роган, примерно, той кани абсолютно всеки човек. Аз също съм склонен да поканя всеки човек. Нямам лични лоши настроения към никого, така че всеки е добре дошъл, даже и хора, които вярват в конспиративни теории. Най-вече искаме да говорим с тях. Това ми е, да, това ми е мечтата. Покажи книгата, ние препоръчваме книгата на Mick West, Escaping the Rabbit Hole. Междувременно ще направим реклама на още една книга. Добре. Ричард Докинс. Ричард Докинс, Science in the Soul. Така че четете Ричард Докинс. Тази книга е подарък от студенти на доктор Стефан Митев. Благодаря на студентите. И той вече я чете, но да ви кажа само, че той е по-скоро фен на електронните варианти, така че спестява доста хартия. Той е природозащитник. Абсолютен природозащитник. Така че... Ох, много коментари. Не мога да спомогна. Кажете за депресията, за страничните ефекти на инхибиторите на протонната помпа. Това са доста дълги теми, може би ще има специални статии за това. Да имам смелост, добре, да говорим за парапсихологията. Добре, чудесно, казва Здравко Тенев, ще говорим за парапсихологията. Имате покана от нас да говорим за парапсихологията. Да, това ще е интересно. Поканете Гала и момата, дето си прави клизми. А и тази с урината, Цеци май се казва. Да. Не, по-нататък, като натрупваме малко епизоди, тогава ще я поканим. Аз не знам дали тия хора те... Не знам. Дали ще е апроприет да ги пускаме. Не знам, те няма да ни харесат много, предполагам. Те приемат само платени покани, така че не мога да си ги позволим. Ние не можем да си позволим тяхното участие, но не плащаме, за съжаление. Да. Така че ще работим само на пробоно, така да се каже. Да. За общественото благо. Така, сега да видим... Диан Иванов, не очаквам много въпроси. Днес на детето бе изписан сироп, съдържащ хумусна киселина и спиролина, ако мога да прочета правилно от тук, като широко спектърно средство срещу върлуващите в момента вируси в кавички. Моля за вашето мнение. Моля? Срещу вируси е предписано широко спектърно средство. Няма такова нещо. Спиролина, съмнявам се. Няма такова нещо. Не мога да цитирам директно, но да, самия факт, че е широко спектърно срещу всякакъв вид вируси. Срещу вируси. Е малко странно. Да, защото вирус може да е грипа, може да е хепатит Б, хепатит С, което е малко странно, нали? Да? Срещу всички вируси. Това е като срещу всички болести. Примерно, мен ми е интересно, когато някой каже, че лекува всички видове рак, те са толкова различни един от друг, че. О, това е друга тема за универсалното лечение за рак. Универсалното лечение за рак, имахме инфографики темата. Да, има и такива спекулации за марихуаната, че лекува рак, но Джеки, да се знае. Джеки, Мартин ти казва да нахраниш кучето, да не си забравил. Той даже ми звъня толкова пък. Поздравление, казва Нора, може да направите лайф и за ваксините при деца, какви са, какво съдържат. И как биха се върнали болестите, ако ги няма? Те вече се връщат. В Румъния и в Сърбия имаше сериозни, да го кажем, случаи, сериозен брой случаи на морбили. Ами да, за миналата година в Европа има документирани над 41 000 случая, доколкото знам. За съжаление, последно. Да. За съжаление, да, защото хората не искат да се вакцинират. За 2017-та, мисля, че беше доклада на СЕЗЕЛ. Имахме такава статия, да. Инфографика и... Да. Да видим, може и последни няколко въпроса и следва рубриката ни глупост на седмицата. Споделете как е прието в лекарските среди да се постъпва с пациенти, които са неизлечимо болни и им предстои скорошна смърт. Казвате ли им го директно или е прието да не се казва? Значи, задължително трябва да се уведоми пациента за неговото състояние. Това е негово право да знае. И дори когато близки на пациента ме помолят да не го казвам, аз въпреки всичко го питам пациента, искате ли да знаете абсолютно всичко, и почти всички казват, че искат да знаят. Тоест това е едно право, което не трябва да се нарушава. А иначе тежко болните хора, най-вече с рак в последен стадий, са обект на така наречените палиативни грижи. Имаше голяма статия от Science Based Medicine в последната седмица по въпроса. Палиативната медицина всъщност подобрява качеството на живот, намалява болката, намалява
усложненията, на съжаление, в България не е особено развита и дори популярна. Това наистина е сериозна тема, по която най-вероятно ще направим отделен подкаст, но хората имат право да знаят за тяхното състояние. Поканете представителите на така наречената плоска земя, да се посмеем всички, ами ако има такива, каниме ги. Ами аз нямам такива познати, честно казано, въпреки че съм виждал доста такива групи. Не мога да кажа, че такива хора съществуват въобще или са просто някакви тролове. Не знам, това е много сложно да се прецени. Имам приятелка, която е антиваксърка, как мога да я затапвам? Ами как? Според мен подхода към такива хора е да умерен подход. Трябва да им се показват факти, да ги питате въпроси, които те, на които те няма да намерят отговор и сами ще стигнат до истината, евентуално. По-скоро с хора, които вярват в, да кажем, конспиративни теории или псевдонаука, трябва да се подхожда много деликатно. Това го пише в книгата на MeQuest, отново да. Escaping the Rabbit Hole. Ако просто викате и спорите с тях агресивно, нищо няма да постигнете. Абсолютно. Ще се получи поляризиране, което въпреки, че ние не целим, до някъде допринасяме за него, което го осъзнаваме, честно казано, с нашите публикации. Това просто няма как да се случи. Но е трудно да се избегне. Трудно да. Е. Хем да се информира масовата публика, хем да няма поляризация между двата лагера. Трудно е да се постигне масовост и в същото време да останем без поляризация на мненията, но имайте предвид, че според мен поне антиваксерите не са толкова голяма група, колкото изглеждат в интернет. Доколкото знам, миналата година имаше такова проучване за пропагандата, откъде идва антиваксерската пропаганда, и в него ставаше ясно, че пропагандата идва от Русия, отново ни изчезна. Отново изчезна картината, но пак този път се върна. Да. Троловете ни атакуват. Да, казахме Русия и изчезнахме. Така. Хубаво, да. Аз само искам да кажа, че един добър метод да убедим антиваксър, че не е прав, е като покажем, примерно, стари снимки от 40-те години, 50-те години, когато не е имало ваксини, на хора, които са в така наречените Iron Lung, железни бели дробове, хора с полиомиелит, с той тежки форми, има и до днес има живи днес, такива хора. Аз съм виждал, може да в YouTube. Потърсете в Google потърсете. Iron Lung, да. И ще видите хора, които буквално са парализирани целите. Това, и им го покажете на вашите приятели. Покажете им да видим дали са виждали или дори знаят, че има такива хора. Да, покажете им тази картинка. Нашия приятел Quantum Astronaut казва, препоръчвам да коментирате как работят научния метод и статистиката по-често. Очаквайте следващата седмица статистически анализ за скрининга от рак на дебело черво, доста подробна статия, която включва и статистика. Да, между другото, по предната тема за антиваксерите, аз ще направя подготвил съм материали и благодарение на Нати Ф от Обратно в реалността. С нея тя ми е пратила доста материали и мисля да направя статия срещу най-голямата антиваксерска група, където ще таргетирам всички техни опорни точки. Те си имат опорни точки, много файлове. Файлове имат над 300 файла имат тия хора и общо взето промивката е много голяма. Джеки, какво? Показват ни, че приличаме малко на нашите любимци Бими и Денята. Поздравяваме ги и тях. Бими и Денята е... Бими и Денята са нашите идоли, така, бих казал. Сега Катрин ни казва, че сме рептили, но Катрин е от нашия екип, така че не се брои. Доста хора ни гледат, аз съм впечатлен. Джеки изглежда не мога като да наркодилър с адвокатите си. Ми не сме адвокати, лекари сме, но... Те са моите бодигари. Да, здравейте, един приятел има съмнения, че приятелката му има хепатит Б. За съжаление не знаем какви са симптомите на това нещо. Избягваме да четем статии в интернет, затова реших да се обърна към вас, тъй като го е срам. Явно е за мъж става въпрос или за жена. Не съм много сигурен. Мисля, че за жена става въпрос. Ами пише него го е срам. Да не влизаме в темата за половете, защото пак ще ни атакуват. Това е много взривоопасна тема. Взривоопасна тема. Добре, но мисля, че съм с личен лекар и след това с гастроентеролог. Това е правилният начин. Изследванията се правят във всяка лаборатория, но не искам да ги казвам в момента, за да не
има самодиагностика, която е най-вероятно опасна. Наркоман, сигурно, що ме, да. Не коментирай такива неща, има всякакви хора, да, но ако се притеснявате за това, няма от какво да се притеснявате, обърнете се към лекар, който ще ви помогне. Да, това е най-добрият съвет, който можем да дадем всъщност чисто легално в интернет, защото ако ни питате за диагностика на някои заболявания, вероятно не би трябвало да сме способни да ви информираме за това, защото е забранена онлайн консултацията, доколкото знам. Нали така? Абсолютно. Ако някакъв има специална процедура... Ще ви отговаряме, обаче не съм сигурен колко сме в закона. Или ще ви насочваме към да. Съответни специалисти или ще кажем към кого да се обърнете. Така, и може би е време за нашата финална рубрика, която решихме да бъде глупост на седмицата. В случая ще покажем коментари, които са под публикация за грипната ваксина. Ето, сега ще се опитаме. Това е под публикацията на BTV. Да, от страницата на BTV. Да. Стоян Молев ни пише: добър вечер, добър вечер. Мисля, че той е от чужбина, може би Швейцария, ако не се лъжа. Да. И сега да покажем. Да се надяваме, че този път техниката няма да ни изневери. Така, надяваме се, че вече виждате на екран. Би трябвало да виждате. Аз все още не виждам, но така, това е що съм сега. Да видим какво са ни писали. Радослава Симова казва: нещастници, съсипаха ни децата. Едно време нямаше такива страшни и усложнени вируси. Гриповете играехме от зори до мрак. Студ, сняг, премръзнали, но бяхме здрави. А сега колкото да си пазим децата, напротив. Защото заразата е във въздуха, пускана от вас. Така е, заразата е пускана точно от нас. Мога да кажа само едно нещо по този въпрос. Съсипаха я тая държава. Съсипаха я тая държава. Абсолютно сме съгласни. За съжаление, наистина я съсипаха. Може би само да отбележим, че има и още коментари, които сега да продължим с тях. Мира и Милен Димитрови казват: не ни натрапвайте ваксините си, стига с този бизнес, стига си играхте на руска рулетка със здравето на хората. Така, чудесно. И още коментари. Теодора Василева, вие добре ли сте? Става дума не за нас, това е под публикацията на BTV. Под публикацията на BTV, да. Само и само да ни пробутвате химиите, облучвате хората с тъпи новини. Айде стига вече, нормално е, като е януари, да има студ и течащи носове. Само че грипа не е студ и течащи носове. Преди година до април имаше сняг и не се оплаквахме. Галя Илиева е още по-агресивна. Да пукнете дано, какво ни стресирате, бе мърши. Така, да, става търговия и в аптеките. Яне, ни плашете, Бог няма да позволи такива усложнения. Ами, без коментар тук. Амин. Без коментар. Бъде сме живи и здраве. Да. И най-голямата мафия в света, казва Роси Иванова, фармацевтичната. Проблемът е първа предстои да се разраства с това прекомерно изписване на антибиотици. За резистентност чували ли сте, а ваксините въобще няма да ги коментирам. Резистентност, ваксини, много различни и неща. И да се върнем отново на живо. Няма значение. Смятам, че това беше достойно за глупост на седмицата. Изпращайте ни вашите предложения за глупост на седмицата, както и за теми. И влезте обратно в реалността нашата група и там ще ви публикуваме вашите публикации в страницата и ще ви споменаваме, да знаете. Вече е цели 40 минути от вторият ни опит. Чак не мога да повярвам. Ами в началото тръгнахме доста сковано, но сега се чувствам доста... Абсолютно комфортно. Ние можем да продължим и още, но за сега е толкова... Като случай. Ще трупаме теми, ще отговаряме на вашите въпроси. Благодаря на всички, които зададоха въпроси. През цялото време имаше много хора на линия, дори повече, отколкото очаквахме. Много, много повече. Аз съм впечатлен. 50 човека са доста. Ще качим записа и в сайта, и в страницата, където може да гледате. Да, и за по-нататъчни подкасти ще гледаме да ще правим... Ще ви информираме, ще ви държим в течение. По-подробни неща, ще обръщаме внимание на актуални проблеми. По-професионално направим. По-професионално, може би, ще потръгнат нещата, защото все повече и повече ще се усъвършенстваме. И това е. Това е заключителни думи. Заключителни думи казваме. Антонио, отблокирай ме, искам да си пиша с теб, но не мога. Не купувайте биткоин. Виждам много сърчица. И аз ви обичам. И ние това ви обичаме. И ние ви обичаме. Заключителни думи и до другата седмица в неделя. До нови срещи и останете в реалността. Да, най-важното.
нашия девиз. Чао!